сега и да ги видя създание какво са замислили. Дай, дай. Ох, Ахтаподи има ли? Ахтаподи няма, имаме... Качамаци. Качамаци. А, добре. Няколко вида. Добре, Бела Италия, прекрасно. Или Романия. Родопите, да. Нашата намирката е тук. Въпреки, че този вид, който виждам, прилича на полентата, италианската, начина по който е подготвен, но вие ще кажете. Не желях в моя присъствие да го казваш това нещо. Прилича на полентата. Родопския по друг начин се прави, не е такъв. Той се обижда. Като вид имам предвид, иначе аз харесвам родопски. Еми, това е разликата, че родопския се прави 1:5, а този се прави 1:3. И става по-твърд, по-збите, който ще го покажем. Ще разкажем и за него как се получава. Добре, сега, че в ефири няма да е истински качамак, то е ясно. Ще го правите с грис, съм сигурна, не с брашно, но това е друго. Това на грис ли ти прилича? Я да ми. Не, с брашно, ще бъркаме около 2 часа. Много ще бъркаме. Чудесно да започваме тогава, за да ни стигне времето. Така, първо сега тук имаме царевично брашно. Добре. Не е грис. А това боле ли е там? Не. Не. Ще правим сладък качамак, който ще е с мурсалски чай направен. Еми като ще е родопи. Да си е родопи, да. Значи мурсалски чай сложи тук, ти тук какво сложи? Тук сложихме, да, мляко и вода. Сега, добре, двамата много хубаво ще бъркате. Аз ще и да... Няма да пръска спокойно. Гала, няма да пръска, не се притеснявай. Гледай сега. Много хубав кадър. Я пак бъркайте заедно да видим. Страшна работа. Два качамака, сладък и солен. Да. Добре, и сега какво? И колко умериш това с мурсалския чай? Да, знаеш, качамакът по принцип, сега ще го направим малко по-бързо, но изсипва се брашното и не се пипа. Правят се няколко дъбки с дърнената бъркалка и ще става да ври 20 минути. Под капаче. Те топчета не трябва ли първо да се разбият? Не. Вярно ли? И после се бърка непрестанно с дърнена бъркалка 30-40 минути. Който бърка, жал на майка. Между краката слага тенджерата, под мишниците, къде ли не? Да, и то с едно такова, как се казва, с което се бърка качамака, продопите? Не знам как е точно. Няма ли някакво... Ние му викаме бъркалка за качамак. Викаш бъркалка за качамак. Някакво джуркало там, ама какво е точно не знам. Но ние сега ще забързваме процеса, няма да го чакаме 20 минути. Добре. Така, и? Така, ето тук, аз ще сложа масло, мене почна да ми изгъстява вече. За съжаление, царевицата след соята е най-често генно модифицирания продукт хранителен, но вие сте взели такава, която не е, нали? Точно от бабите, от родопите сме взели специално отглеждана от едно време. Нищо няма нередно. Виж сега сте на мирко, смяхте сложи на воденицата брашно. Точно там го смахме. За нашия сладък качамак няма да добавяме захар, както пари соя, ще добавим кондензирано мляко. А това е масло, нали? И масло, да. Ти си ги смесил млякото и маслото и ги слагаш заедно. Добре? Да не цапам. Да, правилно. Мъкът от стамба. Много е свестен. Много съм свестен. Много свестен, вярно. Добре, аз ще дърпам моята смес. Твоята смес е млякото с... Да. Ще е солено. Добре. То сега мой ще е солен и сега продължавам. Тук вече става много интересно. Добре. Имаме тиган. Ти на мен май си ми отмерил по-малко брашно, не мога да ми се сгъсти. Да, бе. Почвам да си излагам в ефир. Не, ставаш да се сгъсти. Просто котлона ти е по-слаб. Слагаме малко бекон. Беконче, добре. Да се запечата. Така. Слагаме сиренце. Да се запечата. Точно така. И сега останови, като му се сгъсти качамака, който вика, ако се сгъсти... След половин час, да. То дори не ври стамба, как ти се сгъсти? Да, който вика, че съм измерил по-малко брашно. Какво е това там? Сега, тук отзад имаме олио. И ето това е много интересно. Нещо ти хареса, сигурен съм. Това е свинска кожа, която се сварява напълно. Да. Става напълно готова. След това се остава да изсъхне и се смива по този начин да стане на парченца малки. Ще ми хареса, да. Да. И сега това нещо, като се изпържи, ще сменим котлоните. Ми хайде. Ай. Дай да си ядосвам вече. Сега тук ще му блокираш така. Да, ето ще ще въобще е сложна работа тая. Да. И? Ще ги пържим? Това са така наречените свински пуканки. Да. Чудесно. Ето, почна да ври, виж спокоен. Алелуя. Да. Добре. Добре, ще почна да си подреждам. Ти почти си подреждаш на стамбата после. Ми ние, защото започнахме с сладко и не сме на вълна още сладко, затова започваме сега с солено. Тя пуканки няма ли да ги пържиш нещо? Еми ще ги пържам, къде да ги...
Еми отзад за какво ти е това олио? Там включи ли или просто премести всичко, неща? Всичко е включено. Всичко ни е така, готово. Слагаме тук. Слагаме качамака. Който, пак казваме, трябва да ври около доста време. Доста време, но... Ако го правите с брашно, той е гриз, който се продава, той става за 3 минути. Да. Аз никак не обичам такъв качамак. Един, че много обичам, но аз бъркам като гламава, като си правя, затова рядко правя. Защото искам да си от брашно и е... Да е като хората. Трудно е мкичко, да. Но аз си го правя класически. С сиренце и с препечен... Може да го покажем в утрешния епизод, готов вече. Супер! Върви, върви на къмто става да стане. Това какво сега? Ще преместя тук да се вижда пуканките как ще ни станат. Я да видя, това е загрято олио. Това е загрято. Да, взели си маските, ще, ще пръска, може би. А, махам се. Ето, виж сега. Няма да... Да. О, ти, ти... Ей, че хубаво. Това се казахме свинска кожа, добре сварена и какво беше? След това се става да изсъхне, да. И раздробена. Виж какви големи стенаха. Става точно като пуканки. Раздробява се в миксер и ето. Имате си пуканки от свинска кожа. И това... Много ми харесва това. Ще го ползваме вместо пръшки. Да. Добре. Браво на вас, бе, момчета, вместо пръшки, вярно. Ами да, защото... Забравих, аз понеже не си слагам в качамака пръшки и забравих, че се прави и така. Еми, откъде да знам как? Ето, питам. Слагаме малко сол. Да. Стамба, според мен, мурсалския чай действа така на брашното. Я, нещо не може да го... Разслабително. Той по принцип действа вдигащо, не разслабително. Да, но нещо... Да. Стамба? Да. Сега? Виж сега. Видя. Поправиш. Не може и пръшки вътре. Ти си взел половината. Даваш фира. Нямам фира никъде. Трябва така. Слагаме си бекончето. Запечено беконче. Мирише вкусничко, разбира се. Сега сме си сложили да не изгориме плота. Скараха ми се вече. Скараха ли ти си? Еми... Аз ще ти помогна за поленцата да изпържим, докато чакам това нещо да се загасти. Добре. Слагаме така едно парче сирене. Както казахме, Гала, тук готвим една част да царевично брашно, 5 части течност, а тук е обратното. Не обратното. Да. 3 части течност. За да стане по-гъст. Да. Да. Остава се да изтине, даже може и в хладилника и се нарязва. Е така. Готови. И става така на пържени картофи, е много подходящо дори за месе за бира. Сега е лято. Тук имаме включен червен пипер. Тук е единия вариант, нали така? Да, той си е класически, качамака е сгъстен, но да, не, не е твърд като италианската полента. А сега с Станимир виждам, че се е притеснил. Червен кипер, сиренце и бекон. Въобще не се е притеснил, даже му се сгъстява много качествено, обаче като истина ще е по-качествено, а сега още... Поне Станимир виждам, че се притеснява, че не му сгъстява качамака и ще му взема дълбок чини. Добре, да кажем, че качамакът, когато вече е готов, сгъстен, може да го вкусим с сушени плодове вътре или с някакво сладко, с шоколад, с... Ама ще ни го презентираш ли така, колкото се е сгъстил? Ама това само ми кажи колко време се пържи. 2-3 минути. 2-3 минути. Остава златисто. Да. Значи, дали ще го презентирам сладкия качамак, не обещавам. Но... Не омеква ли като е във врялата? Не, ето, остава се твърдо и хрупко. Да, добре. Супер, той даже се зачерви лекичко, да, става много симпатично. Да. Добре, на него какво ще му сложим на този, който е? На сладка? Не, на този... Не, този ще го, ще го използваме, ще само го да сложим като... Смисъл, че това ни е друг вариант пържения. Това са ни вариантите. Да, това са ни вариантите, просто се приготвим по два различни начина. Един е изпържен, другия си е класически. И да, ние дай да му дам на стамбата, ако ти го изведем. Да. Добре, виж какъв стана златист. Да, той стана много хубав. Добре. Започва да се сгъстява сега, той веднага ме обвини. Заповядай, Юда. Айде сега. Ако искаш да върши, ти тази чиния ще почна сладкия. Не, няма да се бъркам там в твоите чини. Така. Я ще сложим 3 парченца. Имаме малко натрошено сирене. Няма да ви чакам прекалено много, защото имам много специален гост, който лично харесвам изключително много. Да не говорим, че и офиса му е до нас и се занимава с нещо, с което дъщеря ми е тръгнала по този път. Не знам докъде ще я докара тя, но той според мен е най-добрия. Най-добрия, надявам се да е учител по някакъв начин. Нещо. Какво е това нещо? Най-добрия пиар експерт. Максим Бекар. Нека да видим. Ще те пребие просто къш от тук. We'll be right back.